Здравейте на всички! Днес ще направим Stage 1 Remap, Chip Tuning, кой както иска да го нарича, на атмосферен двигател. Да, правилно чухте, на атмосферен двигател на Honda Civic 8 генерация, 1.8 140 коня. Сега може би някои от вас ще кажат, нали, то няма смисъл да се ремапва и така нататък. До някъде има истина, до някъде няма. Реално какво се случва? При дизеловите двигатели очакваме, нали, повече мощност, тъй като има турбина и главно заради нея, нали, може да очакваме около 20 до 40 и според зависи вече от самия двигател, от възможности на другите части по колата, това колко може да издържи и така нататък. Може да очакваме дори до 100 коня плюс, може би повече според зависи, пак казвам. Но тук, понеже нямаме турбина, какво може да направим? Може да направим следното. Може да дадем малко аванс или предварение и най-важното, конкретно при Honda и атмосферните двигатели с ръчни скорости, е това, че може да оптимизираме изключително много работата на педала на газта. Какво ще рече това? В момента, за да започне автомобила да ускорява, трябва да го натисна примерно на, да кажем, 50 или 60%. След промените, които ще направим днес, нещата ще се случват много по-бързичко, по-оптимално. Самия педал ще започне да бъде по-респонсив, по-отзивчив с една дума. Тоест, ще го натискаме много леко, а пък същото време колата ще тръгва. Цялата тази модификация води до спестяване на гориво на автомобила. Коя е главната идея сега? Значи, имаме бензинов компютър. В този бензинов компютър имаме чипови, в които чипове, в случая един, имаме записаната настройка на автомобила, която е текущата, която е оригиналната. Нека да запалим. В момента, ето, нека да видим на колко хиляди оборота е прекъсвача. На 6800, 6900. След нашата модификация ще стане на място, когато е колата на 5300, което това се води Launch Control, а пък в движение ще сме на 7100 оборота. Така. Докъде бях стигнал, значи трябва да изчетем бензиновия компютър, да запаметим файла, след като запаметим файла, трябва да направим модификации по него, след като направим модификациите, трябва да ги запишем. Как става тази цялата процедура? Така, значи, нужен ни е програматор. В случая, ето го програматора, сме го закачили по OBD буксата. Даваме контакт автомобила. Отваряме лаптопа. Истината е, че файла вече съм го изчел. Ето го файла, това е оригиналния файл. Това е модифицирания файл. Как се случват нещата? Идваме тук, избираме идентификация. Ето е идентификацията на компютъра, след това натискаме Read, след като се прочете файла, нали, запаметяваме го, ето го. След като го запаметим, си правим модификацията. Сега може би тук най-трудното нещо от всичко е как се прави модификацията на самия файл. В случая е много просто, тъй като се занимавам и с програмиране и съм си направил програма, която ми автоматизира целият процес, вместо, нали, да отварям самия файл и да правя абсолютно всяко едно нещо ръчно.
какво представлява програмата. Ето я. Като опция има Stage 1, Hardcut, Launch Control, Popcorn, съпуканки, Burbles. Всеки може да го знае под различно име. Отваряме си файла. В случая този, който е оригиналния. Решаваме, нали, какво ще има. Stage 1, Hardcut, Launch Control и запаметяваме файла. Аз това цялото нещо вече го направих и файла го имаме. Сега остане единствено да го запишем. Така че отваряме си програматора. И си избираме модифицирания от нас файл. Ето го. Натискаме запиши. Натискаме Yes. OK. И в момента записваме новата настройка. Абсолютно нормално е абсолютно всичко по таблото да светни, тъй като в момента бензиновия компютър няма връзка с останалите модули по колата. Било електронна рейка, ABS модули, въздушни възглавници и така нататък и така нататък. Изчакваме файла да се запише, ето абсолютно всичко светна. Стана като коледна лъха. Но това не е проблем, тъй като след като се запише модифицирания файл, грешките се изчистват веднага след записа на файла. Сега ще ви покажа това как ще стане. На 70% сме. Обикновено файл се записва за около 3 минутки. Така, ето готови сме. Това, което ни казва програматора е, че трябва да върнем контакта. Трябва да натиснем OK. OK. Сега, как ще изтрим грешките? Даваме на контакт. И натискаме Clear DTC. Изчиства ги. Готово. Сега затваряме абсолютно всичко. Изваждаме програматора от OBD буксата на автомобила и запалваме. Така, нека да видим дали всичко е успешно. Ако всичко е окей, трябва да имаме Launch Control на 5300 оборота. След това, когато колата е в движение, трябва да се форсира до 7100 и съответно педал на газта трябва да е станал по-чувствителен, както споменах малко по-рано във видеото. Ето, нека да пробваме. Супер. Да направим един кръг. Да, педала вече се усеща. Доста по-отзивчив е. Нека да форсираме докато сме в движение. Всичко е точно.
Ами, благодаря ви за вниманието. Това беше от мен. Ако имате някакви въпроси, може да пишете коментар или да ми изпратите съобщение. И така. До следващото видео.